Смешни ситуации. Нелогични компромиси. Безумни ситуации. Странни моменти. Трагико-комични случки. Нереални реалности. Шпионката на поп. Българската скрита камера. Вие гледате това шоу със съдействието на фирма Lakmus Travel, Happy Cat, храната на щастливата котка, автоматизираните роботи за почистване на басейни с марка Dolphin, фирма Jessica, всичко за вашата баня. Best Foods, качество и вкус. Golden Fire, подарете си. Здравейте, драги ми шпиономани! Аз съм Коко Шпионина, а вие отново сте с скрита камера Шпионката на Коко. Много тежка тая диня, бе. Нека да видим какво ще се случи в сезонът на дините. Много смях и останете с нас! И да вземеме малко дини, защото имам едно малко магазинче, имам мини-маркетче. Ей, вижте, тук са. Още малко. Аха, идеално. А, много ти благодаря, брате. Ей, пусто развали ни се, колата ни се развали. Добър ден! Колко са дините? Дините да даваме една бройка. Ако искате, вземайте на 2 лева бройка. Хубави ли са? Аз не разбирам от дините. Бате, разбираш ли от дините? Не мога ти помогна сега, ама... Те по какво се разбираха тези дините? Я гледам до 5 от енди тук да ги. Е, па вземи некое добро до пенце, бате. Я значи, да ги избирам. 5-6 дай ми. Еми, бате, аз с тази ръка ли да избирам па дините, па ти па са. Дай. Ей, браво. Ей, тая, виж, тая голема, тая убава. Да. Браво. Така. Вземи и тая. Ей, тая. Браво, супер! Браво, бате! Ете тая. Ей, бате, голема работа сте ви. Абе, два маши ви от таксиметровите служби сте много печени. Е, сега вземите тая. Чакай малко. Как ги разбираш? Ранка, гледай какво зрело допее. Зрело допее, да не говорим за другото. Знаеш какво, да вземи една зелка да вземе, а? Я вземи, ете тая зелка, вземи, бате. Ами... И по-голема вземи две да има. Ох, значи, че навекнах си ръката, значи разбираш и... Чай, че ми... Да. Ало! Чакай. Ало, кажи бе, жена! Е, какво? Ами аз съм с такси, бе! Абе, не говори глупости, бе, не дай така сега! Еми, той човек... Еми, аз качих вече дините и зелето! Ало! Еми, добре, ама защо не ме предупреждаваш, бе? Нали бие път, бе? Това е да обелят две, бе, човек, бе? Не дай така, бе, мама му стара, начи. Оле, ле, бате, добре, айде, къде сте вие? А, хубаво. Извинявай много. Свали ги, защото жена ми тръгнала с комшията, бате. Така че свали ги, те идват да ме вземат, аз ще почерпа, да ме вземат с кола. Извинявай. Няма да ме ползваш. Е, няма да те ползвам, значи те идват да ме вземат с кола, бе, човек, разбираш ли ме, бе? Жена ми, знаеш това е. Моля ти се. Извинявай, не ми се сърди. Добър ден! Извинете, може ли само да вземе едни дини, защото малко ми е навекната ръката и не мога да ги пренесем сам. Малко дайте още на... Да, е, благодаря ви много. Ей, много ви благодаря. До обеля две трябва да отидеме. Няма проблем. А, така. Значи, аз имам москвичко принцип, да се развали. Развали се. Значи, те съм си ги измерил. Ете, тая и она. Добре. Имаме малко мини маркетче. Много ви благодаря. Внимавайте да не ги очукате, нали, защото нали те се продават после, нали? Добре. А, мерси. Колко бройки трябва да качам? Ами аз съм ги измерил, те са премерени, значи. И ете те тая и ете тая. Една по една. Да. Те са малко тежички, ама ще извинят. Малко фитнещи. Ами извинявайте. Понеже си навекнах ръката, боядисвахме и аз на стълбата горе като се качих и да. Нали, подреждайте ги внимателно, да не. Да. Ете тая. Те са премерени. Ако някой път пък минавате през Обеля 2, имаме магазинче, мини маркет. Имаме. Заповядайте, цените са ми много добри. Само тук, извинете, тая се очука малко така. Малко е властете така. А, мерси. Ете тая голямата. Тая голямата. Да. 2 кг и половина излезе, че и повече, значи. Бая по. Благодаря ви много.
Само внимайте да не ги очукате, защото нали ще ги продаваме после. Та те дините са кът сега. Да, да, да. Те са от Цивлиево са. И ете те така. Е, че ми звъни пък телефона. Ало! Само внимайте да... да кажи, да. Жена, кажи! Ема какво сега? Аз вземах такси, бе! Еми... Ама... Ема... Добре, де, ма те работи ми се казват по-рано, бе, моето момиче, бе! Бе, Маро, бе, ти нормална ли си, бе, бате? Тръгваме. Само секунда. Добре, бе, разбрахте, бе. Добре, ще го освободя, извинявай. Добре, бе, разбрахте. Извинявай, бате. Тя жената тръгнала с комшията да ме вземат, разбираш ли? Ами, ако може да ще почерпа, де. Ако може да ги оставим обратно, нали, защото идват да ме вземат. Ема, бата, извиняй се, значи хора сме, трябва да си помагаме, нали? Извинявай, много, ще почерпа, нали? Кам, ще почерпа. Е. Гледал съм готов филм. Кой филм? Не, бе, братле, значи хора сме, трябва да си помагаме, нали? Да, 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 да. Само внимай, как ги вземаш, да не ги очукаш, че нали, ще ги продаваме. Да, да, да. Да. Аз ако не ми беше навехната ръката, щях сам да си го направя това, ама да, да, да. Въпросът е, че боядисвахме и аз като се качих на една стълба, тази маса се отплесна, извинявайте, като се отплесна и аз се строполих долу и добре, че не си я щупих. Ага. Да. Извинявай. Няма да ме ползва. Е, няма да те ползвам, значи ти идва да ме вземат с кола, бе, човек, разбираш ли ме, бе? Жена ми, знаеш това е, моля ти се, извинявай, не ми се сърди. Е, голема работа се, значи ще почерпим, пък ти път 5 дни са, Белята си, белята си, па! Побелябаш, друг клиент ще фанеш, типа да не съм само аз днеска. Избрана е, не мога да ти помогнем аз, понеже. Еми ти затова ме вземамат. Еми бате, тя жената, нали се сещаш, дошла с комшията от първия етаж да ме вземе с неговото малкото бусче, разбираш. Те имат малко бусче и от време на време ни помагат. Защото моята кола се развали, разбираш. Е, моето малко, ама сега. Еми да, чакай, тя звъни, тя звъни. Ало! Не, ти си ги сваля. Ало! Ало! Какво бе? Абе, що говориш глуп? Е, не дей така сега. Еми аз ти казах, че неговия акумулатор за нищо не става. Ама за нищо не става. Чакай, бате, бате, чакай, чакай. Ало! Добре, ма моля ти се, не дей така, бе, такси съм, бе. Ай, гледай си работа. Чакай, бате, бате. Развалила им се колата. Така че моля те, фарша ги, защото насред пътя се акумулатора ги оставил, бе. Моля ти се, извинявай много. Качи ги пак, няма проблеми. Ще почерпим. Моля ти се. И така. То обеля не е близко, понеже, нали сещате? Да, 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 да. Тук не са правили москвич. Не, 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 жената е тръгнала с един кумшия, който с неговата кола. И тя не че е стока колата, модема. Да. Чай, че пак ми звънете. Сигурно наближавам. Ало! Кажи! Добре де! Ма ти нормална ли си, бе? Ма ти нормална ли си, ма? Е, добре, ми аз този човек няма го разиграм като маймуна! Чакай, чакай! Бате, развалил се на моят помшията колата, понеже тя е с кофти акумулатор и са останали на пътя. Добре, идвам. Качвай ги, качвай ги. Ми трябва фитнес, отида в фитнес зал. Бате, качвай ги, моля се, извинявай. Извинявай много, ще почерпа, качвай ги. Тя жената. Добре, бе, не се майтапа, бе, брате. Моля ти се, ти кажа, бе. Извинявай много. Само гледай да не ги очукаш. Чая за да набера. Значи ти ги запомните са. Ай, у нея двете, да. Ало! Ей, мама му стара, начи! Казах ти, че и неговата кола е гола вода. Ета тая, големата. Да, да! Еми сега пак човека трябва да го карам. Ей! Женска му работа, бе! Те ми казах на Колю, колата не струва. Така. Ете те, тая бате беше. Извинявай много, да. Ще почерпа, начи. Извинявайте много. Да. Имаше една по-манечка, не знам коя беше, една... Коя... Тетая ли беше? Не, тетая. А, вземи си, бата. Качи ги пак, няма проблеми, ще почерпим. Моля ти се. Същите те, гледай да са същите, моля ти се. Ей! Тетая беше. Ами, извинявай много, брате. Женска му работа, бе. Аз си казах да не идва, тя взема, че дойде. Кой ще плаща, бе? Е, бе, бата, нали ти казах, че ще почерпим сапа? Типа, значи, взема енцето да не забравяме, защото за салата... Енцето ще го качим, да ги. Гледай да ги не натъртиш така някак си, ако може. Е, извинявай много. Е, това зеленце го взема. И, ете, тая май големата беше. А, тази ще го качим, взема. Да, чакай малко. Ало! Ало, значи, искам да ти кажа...
Това не е лоялно, бе, човече, бе. Ма, Марио, ти нормална ли си, бе? Е, как ще вземеш такси от обеда, бе? Абе, ти, абе, аз съм вземал такси. Е, как така ще те бие? А мене няма ли да ме бие? Ама не дай така. Моля ти се. Бата, извинявай. Добре, айде, моля се. Бата, извинявай, че нещо. Тя вземала такси от обеля. И понеже е много голям разстоянието, разбираш ли, трябва ги стоварим, защото жена ми има да ме вземе с такси, понеже им се развалила, нали ти казах, колата на нея. Моля те, ствари ги, ще почерпа. Ще почерпа. Ебе, бате, после... Ами, курса... Ама чакай, бе, ебе, те курса, аз те вземах, ето тук те вземах, пъти, нема и 20 метра. Моля ти се, ще почерпа? Ето, няма проблем. Свали ги, само внимавай, че тя ще дойде, жената... Ей, значи, извинявай. Какво белята, бе, бате? 20 метра сме направили с тебе, а жена ми идва от обеда с такси, бе, човече. Разбираш ли ме за какво говоря, бе? Не дай така. Бе, вие сте богати таксиметровите шофьори, пък са... Е, не, голема работа. Така. Ей, тая да не я забравим, само. Аз мислих, тая за мен. А, за тебе. Ти пък сега, нали ти казах, че ще почерпа? Е, хронологията. Бате, виж къв си здрав. Заповядай. Ето да пиеш едно кафенце. Е, бате, курса, нали те вземах тук от 20 метра, те вземах. Ще плати, да. Бате, не имам какво да плащам повече, бе. Ти дам едно зеле. Зеле, стига се ебава сега, зеле, че ти даш. Да кажа истината, да кажа истината, това е скрита камера, помахай там. Не, бе, не, бе, там е нашата камера. Искам да помахаш, аз съм Коко Шпионина, ти участвам в шпионката на Коко. Искам да поздравиш сега някой, искам да поздравиш някой там в обектива на камерата, ти си. Поздравявам всички мои близки, семейството. Хората да имат повече чувство за... За хумор, за хумор. Айде едно махане, една усмивка. Утроих ли ти нервите? Ма як човек си, виж как ги натворите един. Спути ме, човече, бе. Със здраве, мерси. Айде още едно махане, една усмивка. Коя е? Тета е ли беше? Не, тета е. А, вземи си, бати. Е, пазвани, пазвани та. Пазвани, мамичката, пазвани. Кажи, ма, кажи. Да? Да. Ало, чакай, чакай малко. Ало. Е, добре, ма ти нормална ли си, ма ти? Марио, ма ти не си нормална. И какво като е, ти? Ами аз ти казах, че съм с такси, бе. Ами аз ти казах, че човека тука. Ало. Ай си, де е работата? Извинявай, брате. Слушам. Ами тя, жената каза, че е вземала такси, понеже нали се развалил на кола. Ама тя понеже идва от обеля, ага. И твой колега го е включил това, как се казва, автомата. Апарата. Вече... Апарата. А ти понеже не си включил, така че... Да почерпи. Ама ще почерпам, ама ги сложите един и тя идва да ме вземе с такси. Значи, само внимавай да не ги очукаш, моля. Ги очукам. Да, извинявай много. Да. Защото тя идва от... Значи, тя идва от обеля. И понеже е голямо разстоянието, защото това тук е Слатина, нали, и се сещаш, че понеже там при нас па няма дини. Да. И тя вика, аз вика съм вече се качила в таксито и то таксито, нали, си ми удря там парите, нали, които трябва да ги платим, нали. Да. И аз така де, и викам, аз съм с такси, ама понеже пък се сетих, че нали, аз на тебе не съм ти платил, защото още не съм се качил. За кое? За возенето или за носенето? Ма чакай, бе, бате, нали, хора сме, трябва да си помагаме. Значи, разбираш ли? Ето аз, чакай са, гледай са. Ето ти 2 лева. Чува, нали? За 2 лева. Да, ами да ти дам 2 лева, за да мога. Вести ги в другия джоб. Ма чакай, бе, вземи 2 лева, бе. Да почерпим, нали казах? Не бери ги в другия джоб. В кой джоб е ли сон? Е, в ония джоб ги сон. Що? Ей, тази ни я премеш там. Бате! Дай ти остера. Чек, не дей! Тай не дей! Чек! Аз съм от скрита камера, ти участвам в шпионката на Коко, бе, брате. Е, там е нашия оператор, Миш. Помахай, дай тази дина, не дей, че се скъпи, бе. Е, там видиш нашия оператор, извинявай. Пожелай нещо на хората, които... извинявай много. Утроих ли ти нервите? Да. Ле. Брате, пожелай нещо, на който обичаш, имаш приятели... Успех в живот и по-малко фитнес. А, и повече чувство за... Хумор. Едно махане, една усмивка. Благодаря ти, брате, много ти благодаря. Е, това е положението. Кажи сега, кога точно се качи на кораба? Ами преди да тръгне. Как се качи? Ами, качих се. Дежурният беше ли на рампата? Там си беше. И не те видя. Как ще ме ви?
Как може да се качиш и да не те види? Качих се. Скъпи приятели, позволете ми да се обърна към вас по един малко по-интимен начин, но това е защото той изразява искрените ми чувства. Господин Ланге и господин Колер са тук, за да ни помогнат заедно да извървим един път. Пътят към демокрацията, пътят към европейските ценности и пътят към европейската интеграция. Ще трябва да работим много. Здравейте, уважаеми приятели. Аз съм Иван Лацкин и съм гост в предаването Шпионката на Коко. Радвам се, че съм пред вас. Знам, че трябва да разкажа някоя смешна история, която, разбира се, третира, освен това, че е смешна, и това, че съм участвал и аз в нея. Много се разбира се такива, но на съжаление са и много тези, при които истории и случки, аз съм нямал камера. И сега сещам за една от моето ранно детство, наречено казарма. Имахме тогава, аз служих в град Сандански, гара Пирин, по-известно като Кресна, римата е дет, тихо, така, и имахме едно занятие, в което ние, които се представяхме тогава като мотострелковаци, трябваше да заровим една противотанкова мина, която общо взето диаметър 30-40 см, е доста тежка, и след това нашите командири да намерят мините и да кажат тази не е добре скрита, тази не е добре скрита. Много е лесна технологията, изрябва се един чим, деля се, слага се мината, пуска се. Маха се предпазителя, мината разбира се е учебна, само пуска един жълт прах, след което внимателно се слага чима, маскира се и танка като мине, гръмна. И разбира се, даде се начало, ние тръгнахме с мините по двама души. Един изкопа с шансовия си инструмент, другия, така да изкопа, искам да кажа, отдалечава, чима. Другия постави мината, третия слага и така всичко се нареди. Трак, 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 бяхме 20 души, което прави още 40, 20 екипа от 40 души, точно по двама. Намериха някъде около 18 мини и намериха 19-та. И моята мина не я намират. Какво стана? Търсиха накрая, понеже дойде време за обяд. И офицерите от занятието казаха ми редник Ласкин. Това бях редник. Иначе съм ефрейтор, срам за семейството. И офицерите казаха, айде, къде ти? Ще ви кажа защо не я намериха. Значи много просто. Ланчавта какво представлява? Трева, тук там е. Някое дъбче, дъбица му се вика по южния край, юго-западния край на България. Тук там е някое храдче, офицерите търсят от храдче до дъбица, че имат личи си. Днеско после страната, моята няма намериха поради проста причина, че наблизо имаше крави. А какво правят кравите? Кравите имат умението с задната си част, освен да нарушават озоновия слой, с вредните си изпускане на газове и да правят едни големи хубави торпички, които кой знае защо се оказаха точно в размера на противотанковата мина. И Чичо Иван видя тази възможност. А когато слънцето напече, първата мина от кравата става една суха, приятна, просто се отделя, изкопава се земята, хвърля се и се връща отново зеленикаво кафявото нещо, наречено кравешка мина, върху военната мина. Никой не се беше сетил, че идиот като мене може да си скрие мината под Аки. Ето това, ако имах камера, ще трябва да го заснема, защото смятам, че е плотна форма на идиотска глава и разбира се, изключително конспиративно като намерение и като извършване на съвършен войски дълг. Ето това, мили приятели, както казва моя приятел Коко, трябва да се усмихваме повече, защото усмивката, освен че прави така, че организма се чувства добре, тя прави този, който я вижда, също да се почувства добре. Така че усмихвайте се.
Анеси МД ЕООД. Официален представител за България на фериботните компании Анек Суперфаст и Blue Star Ferries, пътуващи Италия, Гърция и гръцки острови. Морето, земята и небето са необятни за вас. Опознайте ги с нас. Хотелски комплекс Русковец е разположен в подножието на Пирин планина в известното с лековитата си минерална вода Добринище. Съчетаващ в себе си модерния лукс и местната традиция, комплекс Русковец е идеалното място за вашия летен или зимен отдих. В близост до Русковец се намират много писти, туристически маршрути и спортни площадки. Комплекс Русковец в Добринище ви очаква по всяко време на годината, за да се насладите на безгрижна семейна ваканция и релакс. Представяме ви висококачествените професионални мазнини за пържене на различни хранителни продукти Фрай от Гърция и Просер от Турция. Предимства при тях са: не смесват миризми, не изгарят при висока температура, издържат на многократно пържене и не образуват пяна. Перфектни резултати в тиган. Свържете се с Star Commerce, носител на мазнините Просер и Фрай, за да подобрите вашия пържен продукт, за да спестите време и пари. Представяме ви рибарските принадлежности на Краси Фишинг. Фирмата изработва над 60 модела балсови плувки за професионален риболов. По ваша заявка, Краси Фишинг ще изработи нови модели, съобразени с изискванията ви. Балсовите плувки на Краси Фишинг са създадени, за да усетят и най-леката вибрация. За повече информация и поръчки на едро, посетете контактите от вашия екран. Балсовите плувки на Краси Фишинг търсете в реномираните рибарски магазини. Фирма Германгард предлага физическа охрана и видеонаблюдение на територията на цялата страна. Счетоводни услуги на физически и юридически лица и професионално обучение в лицензиран учебен център. Цените на Германгард са достатъчно атрактивни. Възползвайте се от тях. За повече информация посетете сайта от вашите екрани. Германгард работи без почивен ден. Германгард. Без компромис с качеството и сигурността. Новия комплекс Триадис се намира в уникалната гора над язовир Душанци. Мястото е идеално за вашата семейна почивка, обгърнато с удивителна природа и величествени панорами. В ресторанта към комплекса ще се насладите на страхотна кухня, направена с кулинарно майсторство. Местността около язовира е подходяща за излети, пикници, водни спортове и риболов. Комплекс Триадис очаква и вас! Фирма Джесика. Всичко за вашата баня, както и луксозни изделия според най-актуалните европейски модни тенденции. Фирмата разполага с професионални дизайнери и консултанти, които стоят зад всяка една идея на клиентите си, както за бани, така и за техните кухни. 25 годишен опит, последни дизайнерски тенденции, революционни технологии. Това е Джесика. Възползвайте се от промоционалните цени на фирмата по случай нейната годишнина. Представяме ви революционния американски продукт TerraWet суперабсорбент. TerraWet задържа влагата в почвата, намалява наполовина разхода и времето за поливане. Препаратът е подходящ за всяка растителност и почва, напълно екологично чист, а действието му след полагане е 10 години. Помогнете на вашите почви с TerraWet, а те ще ви се отблагодарят с високи добиви. TerraWet суперабсорбент. Опакована вода за вашите растения. Ами не ги прайте работи така, начи, разбирате, тъй начи, извинявате, качай ги обратно. На колето, акумулатора му бил... Няма да пропадне кушат. Акумулатора му нещо зациклил, не по там, що? И извинявай, че така рам, ще почерпа. Трябва да почерпиш. Останали на улицата. Да. Добре, че ти е меко в багажничка. В багажниката. Ето и тази, и тази, и тази. Вие гледахте това шоу със съдействието на фирма Lakmus Travel, Happy Cat, храната на щастливата котка, автоматизираните роботи за почистване на басейни с марка Dolphin, фирма Jessica, всичко за вашата баня, Best Foods, качество и вкус,
Golden Fire. Подарете си топлина. Твоята Диня, бе! Тръгни от нея! Здравейте, драги ми шпиономани! Аз съм Коко Шпиона. Шпиона? Много тежка тая Диня. Много вятър май има, нали? Ей!